Здравейте, аз съм Орлин Георгиев, в България съм, носех очила от 40 години, сега съм на 45. Научих за iStar и заобщо за лазерната лекция от мои познати, които за няколко години са преминали успешно през тази клиника. Впоследствие допълнително чрез интернет научих, реших се и дойдох. Очарован съм от самата болница, от екипа, който се грижи за мене. Операцията мина леко, много бързо. В момента зрението ми е перфектно. Искам от все сърце да благодаря на лекарите и на целия екип на това прекрасно лекарско болнично заведение. Благодаря.